Здравейте! Днес сме ви приготвили новини на Ивето и Деси. Започваме. Бургас, служител на Българска поща, е скочил от 7-я етаж и е паднал след 2 седмици. В Австралия изобретателен питон погълнал един мъжки и един женски заек и вече не се нуждае от храна. По време на пубертета по лицето на Пинокио се появиха гъби. Добър ден, вие сте с новините на Ивето и Деси, аз съм Ивето. Добър ден от мен, Деси. Започваме с новини от страната. Хамалин от град Пловдив скочи от 9-я етаж, след като разбра, че пиянието е трябвало да се качи в съседния вход. Опитен продавач на дини от утре Кан, само с едно почупване по главата, може да определи дали синът му е готов за изпита или не. Пазач на сапунена фабрика с пяна на уста доказа, че не краде сапуни. В банята на български депутат са открити 2 шампуана против пърхот, 3 за пърхот и 1 въздържал се. На училищния банкет в град Ямбол се сбили учителят по физическо и учителят по трудово обучение. Победил учителят по трудово обучение, защото каратето си е карате, ама чукът си е чук. От Съюза на учителите в България предупреждават: скъпи родители, учете детето си да яде с лявата ръка, а когато седне на компютъра, ще ви бъде благодарно. Продължаваме с новини от град Перник. Пернишкото метро посреща първите си пътници. Именно те са тези, които трябва да прокопаят тунела до следващата спирка. Перник откриха паркинг от няколко нива. До следващото ниво може да се стигне, като убиете всички противници от предишното ниво. Така. Новини в света на науката. Ихтимански цени създадоха нов йогурт с вкус на йогурт и с парченца. Става на физически институт при БАН за обяд няма първо, второ и трето. Там им готвят твърдо, течно и газообразно. От Българската академия на науките направиха епохалово откритие, то гласи следното. Ако Хитрев живееше по наше време, той много смешно ще спира маршрутките. Британски учени доказаха, че ако по време на кихане се запушите едновременно носа и устата, то ще ви порасне по-бързо коса. След 3-месечни проучвания нападали метеорит в Русия, учените установиха, че жителите на метеорита с ужас са наблюдавали приближаването на Челябинск. Институт интернет социолози откриха какво нямат дебелите момичета във Фейсбук. Те нямат албум «Лято». Френски учени установиха, че жените, задаващи въпроса на мъжа си «Къде си?», всъщност не се интересуват от местоположението, а от това колко време имат. Здравна новина. Министерството на здравеопазването предупредих: пари няма, бъдете здрави. За финал обява. Продавали годно хладилник мраз. Гаранция 2 години като хладилник и 5 години като шкаф. Това беше всичко от новините на Ивето и Деси. Аз съм Ивето, приятен ден. А от мен Деси, красив ден. Довиждане.